Здравейте и добре дошли в новото ми видео. В него ще се ровим в боклука ми и ще ви показвам празните ми опаковки. Аз смятам такъв тип видеа за доста интересни и полезни. За съжаление, много от хората не знам защо вече не ги правят, но според мен, чак когато човек е изхабил един продукт, може на 100% да каже мнението си за него. Така че аз много обичам такъв тип видеа и затова реших да направя и аз едно такова, както в добрите стари времена. Между другото, за тези от вас, които не знаят, аз имам YouTube канал от 2014 година, или 2013, или 2014, мисля, че 2014, където бях сравнително редовна първите години, след това поспрях малко заради университет, заради работа и сега реших отново да започна с YouTube, но в друг канал. Реших така да започна на чисто, защото в старият ми канал всичко се въртеше само около козметика, а пък аз 10 години по-късно имам и доста различни интереси. Не се интересувам само от козметика, така че реших да направя този нов канал. Без да губим повече време, нека да започваме. Ще се опитам да съм по-бърза, защото имам доста продукти. Ще започна с продуктите, които са грим продукти. Имам един изхабен коректор. Това е този на Catrice True. Те имат от тази серия и фондютен, който не съм пробвала, но коректора много ми харесва. Цвят 002 използвам аз и го използвам него самостоятелно, без фондютен повечето пъти. Страшно много ми харесва. Вече имам втора опаковка, доста е покривен, доста добре седи върху кожата. Харесва ми ефекта от него, достъпен като цена. Нямам забележки, ще продължавам да си го купувам. Следващото нещо, което изхабих, е едно червило на MAC в цвета Velvet Teddy. Това е най-любимото ми червило ever. Всъщност от него имам, може би, за около още един или два пъти, но реших да го покажа в клипа, защото след като го изхабя, ще го изхвърля директно. Червилата на MAC като цяло са ми любими, защото са много дълготрайни, много добре се усещат върху устните. Има супер голям избор от финиши, от цветове и лично на мен са ми любимци. Не изсушават устните ми, цветовете са много плътни и издържат изключително много време, а самият цвят Velvet Teddy ми е супер любим. Вече имам втора опаковка от него и не мисля, че някога бих останала без това червило, защото е супер универсално. Може да го нанесете с по-кафеникъв молив, може с по-розовеникъв, с червен, с какъвто и да е. С всички видове моливи, които съм го изпробвала като цветове и като марки, седи страхотно, така че го препоръчвам. Друго нещо, което препоръчвам, е помадата за вежди. Тя е на Rival Loves Me. Проблемът е обаче, че не може да се намери в България, защото това е марка на дрогерията Rossmann. Тоест, може да се я купите от дрогерия Rossmann в Германия, ако ходите в Германия или ако поръчвате от там някакви неща, ако имате познати, защото много си заслужава, струва 2,49 евро, ако не се лъжа. Поне август месец последно съм си купувала и струваше толкова. Това е вече втората опаковка, която използвам. Може да се види колко съм изхабила от нея. И да, супер много ми харесва. Продуктът е страхотен за цената си. Мен ми стига за около 3-4 месеца. Да, изсъхва, но въпреки това може да се ползва преспокойно и аз поне, имайки предвид, че струва само 2,50, определено ще си я купувам отново и отново. Запасила съм се с нея, като се прибрах в България и като ходя в Германия, пак ще си купя да имам така бекъпи от нея, защото за такъв продукт не смятам, че е нужно да дава човек 50-60 лева, имайки предвид, че не се знае колко бързо ще изсъхне продукта. По-добре да е нещо по-така достъпно като цена. Много обичам също така и моливи за вежди, които са прецизни, автоматични, прецизни. Тези, които имам, единия е на Trendy Dub, Super Slim, а другият е на марката на Primark. И двата молива много ми харесват. Този на Primark ми харесва повече, защото е една идея по-твърд и може да се работи по-добре с него. Има някои твърди моливи, които, понеже са твърди, не пускат достатъчно продукт, така да се каже, докато с този не е така. Той си пуска достатъчно продукт, работи перфектно, но там спрях в Primark да намирам
тези цветове, които на мен ми отиват и които са за моите вежди. Този тук ми е прекалено тъмен, той е почти черен и не ми седи добре, но като цена те също са май към 2-3 евро, нещо подобно. И са хубави. Този на Trendytub не ми харесва обаче чак толкова, защото той е точно тези твърдите, с които не се работи много лесно, първо. И второ, писеца му постоянно се чупеше, но като цяло аз не обичам да използвам, по-точно обичам, но не го правя много често, да си купувам такива тънички, моливи за вежди, защото много бързо се изхабяват. Моите вежди са сравнително така големи и общо взето един молив го изхабявам за една седмица и малко така ми е жал да давам толкова често пари за молив, имайки предвид, че с тази помада, като си я купя един път за 2,50 и изкарвам с нея 3-4 месеца. Та общо взето съм на помада, не на моливи за вежди. Имам и две опаковки с изкуствени мигли. Тези на Catrice, мисля, че те са еднакви. Всъщност това е модела. Много харесвам този модел, защото като си ги сложа, много добре ми пасват на очите и като плътност на миглите, това лентичката, която е в края на миглите, е много тъничка и не се вижда. Въобще не се личи, че човек е с изкуствени мигли. Те като цена, колко да са 6-7-8 лева, аз като си купя една опаковка, аз си ги почиствам всяка вечер след като ги ползвам и ми издържа за много време. Значи поне една седмица всеки ден мога да я нося, което е страхотно. И последното нещо, което съм сложила към грим продуктите, но не е точно грим продукт, това е лак за ногти на Essie в номер Бланк. Сложила съм го, защото съм го изхабила. Това вече е втората ми упаковка от бял лак за ногти на Essie, която изхабявам. Лаковете на Essie като цяло аз много ги харесвам. Те са една идея по-скъпи, но поне върху моите ногти супер дълго време издържат и това са единствените лакове за ногти, всъщност, които издържат въобще върху ногтите ми. Аз използвам топ лака също, който е на Essie, нанасям ги по 2 пъти и съм страшно доволна. Между другото, тук в DM не съм виждала Essie. В Lily, мисля, че пак не съм го виждала. Може да ми напишете в коментарите в България откъде може човек да си купи лакове на Essie. Аз, да, като отивам сега след няколко седмици в Германия, ще си взема оттам, защото аз в Германия си взимам от Росман, тъй като имам купони за минус 10% и така ми излизат по-евтино, но аз за момента не мога да нося гел лак, защото имам алергия към гел лака, за съжаление, и искам ногтите ми да се починат и за това се лакирам с обикновени лакове. Този, с който съм в момента, също е на Essie и е страхотен цвят. Може да видите и как блести. С топ лака съм отгоре. Много ги харесвам. Сега ще покажа много набързо още няколко грим продукти, които аз лично не харесах и за това ще ги изхвърля, защото вече повече от 2 години седят в грим колекцията ми и няма смисъл. Един от тези продукти е лип плъмпъра на Too Faced. Той е доста известен продукт, много хора го хвалят, на мен не ми харесва, защото не виждам кой знае какъв плъмпинг ефект. Стиковете на Tarte, Маракуя Juicy Lip Plump, както и на Kiko гланцовете 3D Volume са много по-добри и затова аз, тъй като не виждам кой знае какъв ефект от него, вече се отървавам от него, вече го имам повече от 2 години сигурно и почти не съм го ползвала. Също така изхвърлям и този балсам на Sol de Janeiro. Това е в техния нормален аромат, този най-известния оранжевия. Като аромат е страхотен, но като действие не ми харесва. Нанасям го върху устните ми, прави ми устните по-меки и по-приятни на усещане, но след един час някъде имам чувство, че стават по-зле и отпреди, така че него въобще не го харесвам. Изхвърлям също така и BB крема на Миша. За моята кожа не е нещо подходящо този BB крем. Аз си бях взела малката опаковка за щастие, но просто
и цвета не ми пасва на 100% и формулата не ми харесва, без значение дали ще го нанеса с ръце, с гъбичка, с четка, по никакъв начин не ми седи окей върху кожата. Специално за мен се усеща една идея по-тежък и мазен върху моята кожа. Поради тази причина го хвърлям. Опитах се да питам няколко приятелки дали го искат и да им го предложа, но никой от тях не го искаше. На Got to Be това е една спирала, която всъщност за какво се води? Води се за бебешки косички. Има една подобна на Schwarzkopf в Got to Be, само че е жълта. Аз взех тази оранжевата в момент, в който жълтата я нямаше. Обаче, момент да видим как ще фокусира. Да, взех си я в момент, в който жълтата я нямаше, обаче тази въобще не ми харесва. Според мен не върши никаква работа, не може да се сравнява дори с жълтата. Да, заглаждам и косите за момент, но след около половин час те си стърчат и затова празна я изхвърлям. И последното нещо, което не съм изхабила до край, но изхвърлям, това е това дуо на Наташа Денона, което е с хайлайтер и с руж. Да видим как да го покажа. Ето така изглежда. Може да видите, на нищо не прилича. Значи хайлайтера си дойде счупен, но пак може да се ползва. Като хайлайтер ми харесва, но не е нищо, кой знае колко впечатляващо. Ружа също не беше лош като цвят, но беше кремообразен руж. Аз не знаех, че е кремообразен. Като цялата опаковка и кремообразния руж се е така позацапал. Този хайлайтер вече се разпада и по никакъв начин не мога да го оправя, а и като цяло не е нещо, което супер много да ме е харесва и да ме е впечатлило, за да се старая сега да го оправям и да, така че го хвърлям. И още един продукт, който е свързан с грима. Това е този фиксиращ спрей на Catrice Oil Control Matte Fixing Spray. Значи за мен този спрей е всичко друго, ама не и Oil Control. Аз имам мазна кожа, която ми се омазнява и може да видите, сега също съм с него, използвах го за последен път днес и може да видите, че на места кожата ми лъска, въпреки че съм и с пудрата на Huda Beauty, така че спрея върши добра работа, в смисъл такъв продуктите изглеждат добре, отнема така от пудрения ефект на продуктите, но определено не бих казала, че е някакъв спрей, който е подходящ за мазна кожа и който прави кожата да не се омазнява и да не блести. Следващото нещо е за премахване на грим на Balea. Това е двуфазен премахващ продукт, който става за водоустойчива спирала. Аз по принцип си махам водоустойчивата спирала и като цяло грима с някакъв балсам под душа, но за моментите, в които ме мързи или които не съм вкъщи, използвам такъв тип продукти. Този на Balea го харесвам страшно много, нищо, че е на Balea. На мен не ми люти, струва около 1 евро, мисля, че е в Германия, така че няма човек общо взето какво да се оплаче и това е поредната опаковка от него, която съм изхабила. Тук имам един крем на Laneige, който е Laneige Waterbank Blue Hyaluronic Cream Moisturizer. Това беше някаква пробичка от 10 мл, която ми се падна. Това е пореден продукт на Laneige, който имам и който не харесвам. Не бих си купила по никакъв начин отново. Две маски. Едната е на Миша с нар. Хареса ми, на мен всичките маски на Миша, шит маските, които са от тази серия и съм пробвала, всичките ми харесват. А другото са пачовете за очи на NL Beauty. Те също ми харесват, в смисъл такъв, аз ги държа в хладилника и сутрин като стана някой път си ги слагам, защото са ми подпухнали очите. Помагат срещу подпухване, те са с колаген, листа от роза, алоe вера и хиалуронова киселина. Също така ми харесва в тях, че не се плъзгат, защото доста от пачовете, които съм пробвала за очи, за съжаление, просто трябва да си ги сложите и да лежите, защото ако ходите или ако вършите нещо, те ви се плъзгат. Като говорим за пачове за очи, ето тези изхабих на Pixi, които са, сега ще прочета, мисля, че бяха Detox, ако не се лъжа, да, Detox. Те ми харесаха от гледна точка на това, че
също не се плъзгат върху очите. Аз каквито и пачове за очи да съм използвала, не съм видяла някакъв супер мега гига вау резултат. По-скоро, както ви казвам, аз ги използвам заради подпухналите очи и просто така е много приятно сутрин, като ти се спи, да си сложиш нещо студено, но реално чак някакъв такъв мега подхранващ ефект не съм видяла, но тези на Pixi не бяха лоши. Стигнаха ми за доста време, аз не ги използвам всеки ден и си ги взимам когато са на намаление, така че са окей. Продължаваме натам с още няколко продукти за лице. Едното от тях е този спрей за лице на Garnier, който е със слънцезащитен фактор 50 и пише, че става супер за да си го пръскате след като сте се нагримирали по време на през деня всъщност, защото знаем, че когато се намажем сутрин с слънцезащита, тя действа още няколко часа, не действа целия ден и аз реших да го пробвам. На мен лично ми е прекалено мазен. Също така леко ми люти на очите, нищо че естествено като си го пръскам си затварям очите, но така, примерно ако сте на плаж и ръцете ви не са много чисти, но искате да си сложите слънцезащита на лицето, това е добра опция, но така за ежедневна употреба през деня някакси не ми хареса кой знае колко, но въпреки това, като бях на плаж, го изхабих. Продължаваме с една вода за лице на Балея от медицинската серия. Това е вода за лице, която много харесвам, защото нищо, че е на Балея, като състав е страхотна, подходяща е за чувствителна кожа, почиства добре кожата, може да се почиствате очите с нея и като цена е супер достъпна, доста ми харесва. И последното нещо в категория продукти за лице е този балсам за премахване на грим под душа, който е на Geek & Gorgeous. Това е една марка, която може да се намери в дрогерия DM в Германия. Взимала съм си го там, цената е около 12 евро. Става като продукт, харесва ми, не е лош, доста икономичен. Единственото нещо е, че тук под долните ми мигли остава малко черно от спиралата. Аз така и така след това се почиствам с измиващ гел или с тоник, след като излезе от душа, минавам още един път кожата си, но това е единственото нещо, което не ми харесва. И също така малко, не знам, малко като си отвори очите след като съм го използвала, се чувстват странно очите ми. Не бих казала, че ми люти или нещо подобно, но не и така все едно нямате нищо върху очите, за разлика от продукта, същия продукт Clean Zero, който съм ви показвала в клипа ми с любими продукти, защото много харесвам. Но това не е лош продукт, като за 12 евро, имайки предвид колко е икономичен. Ако не мога да си взема Clean Zero, бих си взела този. Продължаваме с продукти за тяло. Ще се забързам малко, защото клипа ще стане много дълъг. Това е спрей за тяло на Victoria's Secret. Този беше Petal High аромат. Аз и харесвам спрейовете, защото много време отнема да се изхабят. Аромата според мен не е естествено дълготраен като на парфюм, но е по-дълготраен в сравнение с някои други спрейове за тяло, които съм имала и аз обикновено си взимам техните спрейове, когато са на намаление и струват между 6 и 8 евро, което смятам, че е окей цена за такъв тип продукт, имайки предвид колко време издържа. Нещо за изпотяване, това е ето този продукт. Това е една нова италианска марка, която се предлагаше в DM. Всъщност не знам дали се фокусира и дали видяхте, но това е марката. Така, значи без алкохол е, но е с алуминий, доколкото си спомням. На мен ми издържа страшно много време. Не бих казала, че като предпазване от изпотяване е най-добрият дезодорант, който някога съм пробвала. Най-добрите според мен си остават на Rexona. Ще сложа около мен някъде кои точно на Rexona имам предвид. Продължаваме с няколко душ гела. Единия е Котич, този е с ванилия. Аз много се кефя, защото както живея в България, мога да си купувам продуктите на Котич. Аз много и харесвам техните душ гелове. Този мирише уникално вкусно. Между другото, като измивно действие, не бих казала, че съм супер впечатлена, но аз реално има два вида душ гел, които ми харесват като измиване, за които ще си говорим в някои други видеа. Общо взето, същото се отнася и за тези два душ гела, които пробвах. Единият е на DAF, другия е на Johnson's. Не са лоши, като аромат бяха страхотни. Този беше с арганово олио, този беше с бадемово олио и жасмин, като аромат са супер, но
като измиване не бих казала, че са ми любимите. Любимите ми душ гелове за измиване, също ще си говорим в това видео за тях, защото сега виждам, че имам един такъв изхабен. Това са душ геловете на Palmolive, като пак не всички. Например, розовия, който не ми харесва как измива, но този, който е лилавия и синия ще го сложа някъде около мен. Те са ми най-любимите душ гелове и от тях съм изхабила страшно много опаковки. Един душ гел, който става и като пяна за вана, е ето тази марка. Аз си го взех, защото мирише на ванилия и кокос и си го взех да го използвам като пяна за вана. За съжаление, нито като душ гел ми хареса, нито като пяна за вана. Като душ гел не ми харесва как измива, а като пяна за вана не знам въобще защо се нарича пяна за вана, защото не прави почти никаква пяна. Аз колкото такива пяни за вани пробвах тук одем, никой не ми хареса и затова си поръчах от Германия, от Амазон. Още един продукт за тяло е тази слънцезащита на Nivea. Аз, между другото, на тялото не използвам 50 фактор, използвам 30 фактор и тези на Nivea ми харесват доста. Този е водоустойчив, като кремче отвътре, като го пръскате. И поне на мен лично доста ми харесва, не съм имала проблеми да изгарям. Единствено съм изгаряла, ако съм забравила да подновя слънцезащитния, което си е моя вина, но като продукт е страхотен. Два продукта за коса имаме, това са ето тези от серията на L'Oréal Elseve. Тази серия е с хиларонова киселина и двата продукти са ми много любими. Най-вероятно ще ги видите в клипа ми с любими продукти, свързани с грижата за косата, защото съм изхабила немалко опаковки от тях и това е един от малкото шампуани, които не раздразва скалпа ми, не ми се появява пърхот от него и просто е страхотен. И последното нещо, което искам да ви покажа е за всички любители на матча. Аз много обичам да пия матча, обичам да я пия топла и студена, но предпочитам студена и съм в търсене от много време. Пробвала съм различни видове матча и винаги съм търсила този наситения зелен чай, който изглежда много яко. И след като гледах различни видеа в TikTok, установих, че има такава марка, която може да се купи, която е на достъпна цена, поне според мен. Значи цената й е 18 евро, но ако я намерите на намаление, може да бъде за 13 или 14 евро. Аз я поръчвам от Амазон Германия. За съжаление в България не се намира, но между другото, за всички от вас, които не знаят, Амазон доставя до България безплатно, ако си поръчате над 50 евро, ако направите сметка 50 евро, доставката ви е безплатна и пристига за около 7 между 10 дни, така че да знаете, ако случайно не знаете, защото аз не знаех и преди 2-3 месеца братовчет ми каза и аз бях много щастлива. Матчата, която аз препоръчвам с две ръце е тази матча. Тя е на марката Noritual Lab и се води Ceremonial Grade, което е важно и т.е. ако пише Ceremonial Grade на опаковката, значи това е доста високо качество матча. Тази е от Южна Япония. Стига ми за доста време. Вкуса е разкошен, цвета е супер зелен и наситен и за всички тези от вас, които обичат матчата, я препоръчвам на 100%. Вече съм се заредила и имам още 2 опаковки от нея. Това беше видеото с празните ми опаковки. Доста продукти бях събрала последните, не знам, може би 2 месеца и половина, да речем, ги събирам. Радвам се, че сега вече мога да ги изхвърля. Надявам се това видео да ви е било интересно и полезно. Ако е така, не забравяйте да дадете лайк на видеото. Много ще съм ви благодарна. Също така може да се абонирате за канала ми, ако още не сте го направили. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Ще се видим съвсем скоро в следващото. Чао от мен и до следващия път!